И ние броим дните, и седмиците, и месеците, нали, и нощите не можем да спим, но знам, че жив и здрав ще се дойде. Държавата много прави, правила и продължава да прави. Елена Йончева не е тръгнала тук така и така. Ту има пръси президента, и вътрешни министри, и външни министри. Ние обикновените хора и близки не можем да знаем всичко, какво става в тая държава. Това е някаква политика, която те решават. Те правят всичко възможно. Въпреки, нали, че са заложници, те са си много добре там. Имат все пак свобода, заложници са, но са добре. Аз като гледам, зет ми изглежда добре. Елена Йончева отвори вратичката. Направи много. Аз лично благодаря на тая жена, че рискува и живота си и всичко. Въпреки, че цял живот ходи по арабски държави, но това е рисковано. Все пак. Но пак ще ходи. Аз така виждам нещата. Президента прави много. Но много тайни неща има, много дискретни неща има. Ние трябва да знаем повърхностно нещата и да чакаме.